Добър ден и добре дошли на всички в програма sixvia.net. Това е партньорска програма, която може да ви помогне да спечелите доста добри пари, а какви вие сега сами ще видите и ще се убедите в това. Но нека преди това да ви кажа няколко думи за този проект. Фирмата, която е собственик, е от Канада, а самата програма SixVia е започнала да работи на 1 януари 2010 година. Както сами виждате, този проект е доста млад, но въпреки това той се развива много динамично. Един от най-перспективните проекти в интернет и всеки ден има все повече и повече нови участници от цял свят. И така, след регистрация вие попадате във вашият офис. Искам само да ви кажа, че регистрацията е безплатна. Ви повтарям пак, регистрацията е безплатна, но за да бъдете пълноправен участник в този проект, вие трябва да заплатите таксата от $19.95. След регистрация вие попадате във вашият офис. Ето тук вече ще бъде вашето име. Това е моят номер в този проект, почтата ми и датата, на която за последен път аз съм влизал в офиса си. Най-интересното, което е, ето тук, където пише Potential Income, това означава потенциално колко аз мога да спечеля на този момент. $135 000, да, това е добра сума, но искам да ви кажа, че това е идеалният вариант. Но дори и да не печелите идеалния вариант, 10% от идеалния вариант да печелите, пак е една добра сума. А как се печелят тези пари? Ето тук, където е написано Next Winning Day, по правилата на тази програма, всяка сряда има Winning Day. До следващия Winning Day остават 0 дена, 19 часа и 11 минути. И така, всяка сряда е Winning Day или ден на победата, когато всички участници, които са се регистрирали после вас, попадат във вашата група под вас, в случай, че и вие сте активен участник. Тоест, ако сте се заплатили регистрацията от $19.95. И по този начин те ще ви носят на вас пари. Точно така, вие просто можете да печелите от напълно непознати хора, само за това, че някой си е направил регистрация един ден след вас. Хората, които си правят регистрация след вас, тях можете да ги наблюдавате ето тук, където пише My Group Team, или на това меню My Group натискаме. Да ви кажа, хората вие не ги събирате месец за месец, а един път, като сте си направили регистрация, и по този начин вие резервирате вече вашето място в този проект и всеки следващ участник попада под вас, във вашата група. На My Group, ето My Group Team, се открива списъка с вашата група. Най-отгоре ще бъде вашето име, вашият номер и името на спонсора ви. Спонсорът е човека, който ви прави регистрация. Ранга ви, аз вече съм втори ранг. Актив означава, че съм активен участник в този проект, че съм си платил регистрацията от $20 и датата на регистрацията ми. Аз съм си направил регистрация на 27 май. Днеска е, вие сега ще видите, юли месец 2010, 28. Минали са точно 2 месеца и за тези 2 месеца аз имам 76 000 човека, от които мога да получавам пари. Ето ги тях, можете да ги наблюдавате. Както вече ви казах, това е международен проект и затова регистрация се правят основно чуждестранни граждани от цял свят. Ето можете сами да видите. Това е единият способ за печелене, но компанията предлага, ако правите лични регистрации, да печелите малко повече. А колко, можете сами да видите ето тук, където пише Rewards, означава възнаграждение, и има една таблица, която е калкулатор. Ето тук сложите цифрата 2, ето тук 10.
И какво означава това? Ако предложим бизнеса на двама или се научим как да правим 2 регистрации и ако бизнеса ни се развие до 10-то ниво, какво означава това? Ние се учим как да правим 2 регистрации, следващите двама и те 2, другите двама още по 2 и така до 10-та дълбочина вие можете да спечелите сумата от $264. Не са много пари, но става въпрос с помощта на двама $264. След това сложите тук цифрата 3 и така, вече с помощта на двама 260, с помощта на трима забележете вече каква е разликата. Разликата не е един човек, а много повече. Сложете след това 5. Говорим за реално колко ние можем да спечелим. 5 човека, да, можем да направим регистрация. И регистрацията не струва $200 или 2000, а само $20. И с една инвестиция от $20 вие можете да спечелите ето такива суми в месец. Вашата лична група можете да наблюдавате ето тук на My Direct Team. На My Group вие можете да наблюдавате общата група, на Direct Team личната група. Вашата лична група има 10 левела и на всеки левел вие ще имате някакво количество хора и така можете да се смятате от кой левел колко пари взимате. И можете да наблюдавате личната си група като родословно дърво. Ето, аз съм най-отгоре, защото това е моята група. И ето ги хората, които са в моята група. Доста са. Пожелавам на всеки също да си направи една такава лична група. Така. Другото, което е, регистрация се прави много лесно. Ето тук на Marketing Tools има меню Banner Links и за да направите регистрация на вас ви трябва само ето този адрес. А номера най-отзаре, ето този номер, това е моят номер в проекта. Ето го тук него. Когато вие си направите регистрация, дори и с безплатна регистрация, вие вече ще можете да печелите пари. Но аз за това ще разкажа вече по-късно в следващия видеоклип и така. Ето тук в ляво може да наблюдавате хората, които е последните 10 нови участника. По-долу можете да наблюдавате последните 10, които са си платили участието и топ 10 на лидерите. Това са хората, които са направили най-много лични регистрации. Това е, което исках да ви кажа. Повече информация очаквайте в следващия ми видеоклип, а до тогава горещо ви препоръчвам да се регистрирате в този проект и да станете успешни в него. Спечелете, радвайте се на живота и до нови срещи с мен, Николай.